Здравейте, здравейте на всички и добро утро от мен, защото в момента е 4:30, правя едно тестово видео. Днес ще изгърба старата камера, като използвам външен микрофон. Качеството съм го надул на макс, да видим как ще се представи. Също така, доста отдавна исках това нещо да го правя, пък и не съм използвал доста време. И днес си дойде реда да я използвам, тъй като с аерото, понеже таблетите са вътре, че може да се вижда, предполагам, на камерата. В момента се намирам в Париж, смисъл за Париж съм, във Франция съм. Днес трябва да товаря от Париж един доста кофти адрес и реших да използвам момента за използването и включването на старата камера. Челника почива и другата камера почива, но днес ще снимаме с старата. Както ще използвам и външен микрофон. Поиграх доста с качеството. Може и да се бъгне в крайна сметка, не знам, обаче днес ще изгърбя здраво. И ще направя едно тестово видео за мен, а пък и за вас, аудиторията, разбира се, да ви върна малко назад във времето, когато снимах с този изглед цялата кабина. И здравейте отново. Отдавна не съм се включвал и днес ще е първия курс от седмица време. Дълго време не съм снимал. Само да се заключа. Сега има и една малка изненада. Само да проверя тук да видя какво стана. Така. Както забелязате, червено ремарке. Днес ще тръгвам с Mercedes Atego 7,5 тона. Ще се потопим в света на малките камиони. И както казах, ще се потопим в света на малките камиони. Още не съм наредил багажа. Всичко съм го сложил горе. Така вече мога да вада и картата. Та не.
6:35. Грешка в картата 50. Много интересна грешка. Ако не стана втория път, ще да затъркам малко чипа. Да видим какво ще стане. Така, последна дейност, 26.5. Така. Днеска 4. Така, начало държава. Да. Така, тук има една навигация. Обаче съм си взела и моята за всеки случай. Така, данните са записани. Така, час 6:35. Добре. Така, после ще си реда малко по-натам. Нека зареди картата, да бия чукове 5 минути. През това време камиона го запава. Вау! Я да видим дали е шумен. Шумен. Така, една проверка на борда. Имам два кола, които трябва да сложа тук. Тук съм наредил всичко. Добре. И да си взема двата кола. Сега има момчетата, които карат 7,5 тона. Ще видя, че не са сами. Да, ще снимаме от тяхната гледна точка. Добре. Всичко е наред. Така. Заредили карта, още не. Мисли. Така, да изключим борда. И да провериме светлини. Чамо да аварийни. Добре. Тук да угасне за момент. Явим отзад как е. Добре. Това работи. Тук това не работи. Тя е изгорела. Даже това е счупено. Може изобщо да не е работило. Ще го оправям.
Я ви им зареди картата. Айде чукова малко. Така. Добре, тук дигна. Значи един от проектите беше точно това, да снимаме и от двете страни в бранша, да снимаме на големите, така как ще снимаме и на малките. Я да видим тази навигация дали работи. Аз съм си взел моите, още не съм си сложил и наредил всичко. Горе е багажа, затворил съм тук. Си инсталирах нещата, къде какво може. И една LED лента, защото кружките са доста слаби, но няма значение. И да видим това нещо ще работи ли. Терминатор. Добре. И трябва да се снима и от двете страни. Тук при малките камиони има също специфика. Лампа предпазител, дефектна. Има също така повече динамика, повече товарене, повече разтоварване. Ще снимаш, се показва къде се ходи, какво се прави, къде се спи, как се спи горе. Ще има да сравняваме страшно много неща. Ще ги сравняваме с големите камиони. Ще бъде според мен много интересно. Също така предполагам, че и на момчетата, които карат 7,5 тона, също ще бъде много интересно. Как съм решил от големите да се кача на малките. Камиона на 573 000 км почти. Така. Един колан всичко. Сега ще е доста интересно и за мен. Я видим тук. Позабравил съм доста неща. Все пак на големите камиони е доста по-модерно. Има страшно много повече работи. Тук те първа трябва да си нагаждам, те първа трябва да реда и така нататък. Сега, ако не знам дали споменах курса, в принцип сега ще ми е за Германия. Но трябва да ида до Пловдив да натоваря. И сега тръгвам. Добре падна. Така. Да видим колко направих. 3 минути. Да имам търпение да тръгвам вече. И с ръчка не съм карал камион много отдавна. Интересно, гледайте само лоста как трепере. Не знам на камерата все още как се чува, защото страшно много първо трепере и е шумно. Предполагам, докато не е загрял камиона. Сега първо ще се нагаждам и на каране. Тя навигации после ще ги разглеждам. Тя обикновена върши доста добра работа, както и моята. За секунда пък ДКВ-то машинката нещо не работи. Сега започна. Преместих леко да видя какво става тук. Така.
декаве. Какво стана с това декаве? Изчакваме. Стартира се. Имам някакъв древен проблем тук с машинката. Ще да зарежда нещо от този сорт. Аз ще я проверя. Така. Аз през това време ще тръгвам. Много яка ръчна има. Ще тръгна там. Сега трябва да свиквам на малкия. Чава има тук ли бяха чистачки до тук? Дано декавето да се оправи машинката. Нещо не ме кефи. Много интересно работи двигател. Обаче продължава да не зарежда. Спре тук за момент. Нещо става с тази машинка. Не знам какво става. Ще зарежда ли днеска? Нема ли да зарежда? Сега ще я видим.
Обаче ми се струва, че пак продължава да не зарежда. Промени динамично. Динамика, спирачи, характеристики. Какво ще рече това? Даже е тук преди кръговото. Ще спра да проверя какво става. Така. Добре. Така. Звънах да питам да видя, че през GPS са таксите за България и да видя. Гледам, че за сега не е променил процентите, дано се зарежда. Че тук ми светна един индикатор, все едно ми е включена кабината. Обаче пробвах, няма проблеми на този етап. Значи спокойно вече мога да тръгвам. Тук даже като се наклоня направо си влиза вода. Ще го оправям се. Айде малко из дупките. Обаче е много странно. Много е странно сега, при положение, че на големите камиони височината е значително огромна, а тук е ниско. Иначе возията не е лоша. Предполагам, че като е натоварен ще е готино. Сега ще карам тук при язовира. Тъмън ще видим дали има рибари.
обаче е много яко. Обаче дупките се усещат. Сега тепърва ще свиквам на него. Все още наистина ми е много странно. Все едно съм малко долу на земята. Като лека кола, по-точно като джип се едно караш. Огледалата също са супер странни. Но ще се свиква. Излизам на вътрешно известно време и ще видим първия курс как ще е. Обаче така усещането отвътре е много интересно, като се возиш и как само се клати наляво надясно, наляво надясно. В смисъл няма общо с големите, така като возия. Обаче е интересно. Тук много готино се чува двигателя и турбината. Макар и, разбира се, по-малка, но се чува много приятно. Като си на хубав път и няма дупки и кратери, машината се държи много добре, прав волан, няма да ходи наляво, надясно, което е изключително добре. Обаче в завоите наистина е много интересно. Както при вас, които гледате в момента клипа, предполагам, на които е интересно, на мен абсолютно също, защото сега се качвам, сега сядам и всичко почвам да разучавам от нулата. Ето е на едно приятелче любимата камера. Тук са нещо пак изрезали пътя.
Я да видим тук какво има. Ето го темпомат. Тъкмо се чудя как се включва темпомата. Я на къде му правиш скоростта? Така ги дигаш, а надолу ги сваляш. Ясно. От тука това е лимит фактически. Я да видим сега. Това е запускането. Push. Не. Интересно, ще разучавам ти първа. Камиона като цяло предварително всичко е прегледано, гуми и така нататък. Предния ден, преди да тръгна, фактически поизчистих, понагодих някои неща, проверих документация и така нататък. Така че от тук няма смисъл да снимам сега чак до Пловдив. Се включи по-натам, так му малко да свикна с обстановката, защото все пак ми е нещо между кола и бус. Кола ти, много интересно, те първо трябва да се нагаждам. Приятно гледане на всички. Утре ще товара и се видим малко по-натам. Ето тук има една бензиностанция. Лукойл е. Ще видим. На нея мисля да приключа. Так му горе-долу 10 часа. Няма и тук път е брутален. Така е, тук ще мръдна малко по-напред. Нека съм свалил номерата. Така, ако дойде някой друг колега. Така. И за днес това ще бъде. Малко да лади. Час, не знам вие как. Направо съм се отдървил много здраво. Сега видя, има някаква кружка, нещо не работи. Я да видя. Това дали е тал днес къде? Да. Утре в гаража ще ги оправя, се приверя и натовара и ще оправя нещата. Така, отгоре свети, я да видим другата. И
Да, отгоре свети, добре. Еми, като цяло останах 60 км, те ще са за утре. Тия 60 км. И така мога ви пожелая лек път на всички колеги, безаварийно каране. Това ще е за първия епизод от новите приключения в света на 7,5 тона. Айде до следващия път. По-точно до утре. Утре те първа ще товара. Това ще се види във втората серия. Айде!